Тактическа селека менискус. Командуваш, бе, тюфлек! Плескайте, бе, тюфлеци, плескайте, бе! Къде ще видите такова големо? Плескайте! Значи искам да ви кажа, че аз не съм представям, че съм прос. Ядма и че ви личи. Тръсти, първо искам да кажа, аз се казвам Жоро Бекана и имам три девиза от живота. Девиз номер 1. Който играе печели, който не играе, го взимат у националния. Девиз номер 2. Мадона си е Мадона, ама представа кърти мишки. Плескайте, бе, плескайте, бе. А не, бе, Швепс. И девиз номер 3. По-добре 20 години манифестации, отколкото 2 минути на гей парад. Плескайте, бе, това е висши талент. Сега, значи, аз малко се притеснявам тук, защото съм без мала бошка, леко ми се развързава левата обувка, нема кой да ми я вържа, ще взема пат да скъсам некой менискус и после не ме вземат от най-голема отбор на света барикади Стрелча. Аз съм бил при Дечка Робена, бе. Ансамблово съчетание. Къде одих ти, бе, моята улица? Къде са вашите? Изоставиха ли, бе? Гледай, дойдоха, фърлиха то от читалище и измериха. Чичо Жоро Бекан ще вземе моята улица. Ще направи... Корица ще направи. Значи, както ви казах, аз още от малък искам да играем от барикади Стрелча, обаче мала бошка ми каза, че не мога да се ръгнем веднага у най-големи отбор, ама с повече постоянство от тренировките, некой ден ще ме вземат и при тях. И ме записа така от друг голем футболен грант, Шлосен Перник. Значи, казвам ви, още първия сезон вкарах над 200 гола у моята врата. И тренера реши, че не става забранител и ме служи нападател. Значи, казвам ви, още на следващия матч усетих, че това е моето место. Имахме много тежко гостуване на Байер, Лефичери. Така излезнахме двата отбора, стадионът пълен, фрашка до козирката, 25 души минимум. Всички люпят се, псуват се на майка, пият се. Има атмосфера, така почти като финал на шампионска лига. Мен като ме удари адреналина, като почнах пасове, финтове, витове, тигери, кълбо напред, кълбо назад, циганско колело, виенско колело, свещ. По едно време тренерът вика, момчета, край на загрявката, мача почва. Значи казвам ви, после цял матч не играх, защото се бех уморил. От тогава не загрявам, даже не тренирам. Ти гледа ли ме на матча на националния отбор? Гледа ли? Ми как ще ме гледаш като не играх? Още по време на химна се бех уморил. Повече на химна няма да излизам. На следващата седмица голмайстор на отбора беше Роналдото си контузи. И аз така трябваше резко да влезем на негово место. Имахме много тежко гостуване на Арсенал. Горни Дъбник. Значи казвам ви, много силен мач направих. 12 пъти падай за туспа. Оня тюфлек съдията, обаче не ще да туспа и това си е. Аз отивам пред тренера, вика, бе, тренер, това съдия е купен и ще да туспа, бе. А тренера вика, Бекъм, престани я паш у нашето наказателно поле. Падни поне веднъж отекнут. Викам, шо ли каза по-рано, бе, тюфлек, са в гащите, бе. На края на сезона играхме бараж за влизане от Б група с Барселона. Четници. Значи казвам ви пак, много силен мач направих. Матчът завърши 0-6 за тех. Ма ме не избраха за играч на матч. Що откара всичките 6 гола.